Близнаци. През юли за вас идва момент, в който едно предложение, разговор или нова посока може напълно да ви изненада. В началото на месеца може да има внезапен обрат, който изисква бърза реакция. Но въпросът е, истински шанс ли е това или само красива примамка? В кариерата може да се отвори вратата, която изглежда бляскава, но знаете ли каква цена ще поиска от вас и кой всъщност ще носи риска? В любовта Юли ще ви покаже нещо, което дълго сте отказвали да видите. Има ли човекът срещу вас реално присъствие или само думи, които ви държат в очакване? Този месец няма да изпитва само вашите желания. Юли ще изпита вашата граница. Как да разпознавате правилния избор и кои са ключовите моменти за вас? Вълшебната дума за близнаци е ясен избор. Напишете я в коментарите, за да я активирате. Цялата прогноза ви очаква в свързаното видео долу на екрана. Там са всички важни дати за юли, прогнозата за вашата зодия и специалния планетарен ритуал за лична сила и привличане на правилната възможност. Очаквайте скоро в канала Енергийни практики и магически ритуали, които няма да откриете никъде другаде. Абонирайте се, за да не ги изпуснете.